Ани, Да. знаеш ли какво стана? Не. Тебе докато те нямаше, аз се бях скрил в банята. Това едно момиче ме прокълна да припадна, аз се хлъзнах, паднах. И сега какво? Тя ме отвлече и ме завърза с Тиксо. Спокойно, аз съм до теб винаги в момента. Ани, Да. искаш ли да играем на криеница пак? Да. Но този път ти ще се криеш, за да разберем какво ще стане с теб. Добре. Броя до 39. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 38, 39. Готов съм! Тук е чудесно за място за криене. Така ли? Коя си ти кажи? Коя си ти? Аз съм момиче, играя на криеница с вас.